идваме Варшава! Кришна е положението. Какви са тия шамани? Хари Кришна. Няма се много повече. Кацнахме на летище Модлин, което се намира на 40 минути от Варшава. И да, потвърждавам, че е едно от най-ужасните в Европа. Нали знаете, че аз не съм от късметлиите, значи, че GPT ни предложи една фирма за таксита, която е с фиксирана цена. Не можем да си хванем това такси, което бяхме поръчали, защото в момента има полицейска акция, се води нелегално и съответно не може да дойде и да ни вземе. И сега стоим тук от 1 час. Чудно! Това е апартаментът, който наехме. Тъй като бяхме 6 човека, ни трябваше доста голям апартамент, който да има 3 спални. Мога да кажа, че апартаментът е 10 от 10. Единственият минус беше, че имахме доста голямо затруднение с влизането в самата сграда, тъй като ни бяха предоставили грешен код. И добре, че бяха охранителите на сградата, та ни помогнаха да влезем. Тук сме на семейна почивка, затова не съм правила абсолютно никаква програма, просто искаме да се разходим и да се насладим на времето заедно, но за напред днешния ден ще бъде посещение на старият и новият град. Запътили сме се към Старе място, което е едно от малкото исторически места в Европа, което е почти изцяло възстановено след пълното си разрушение по време на Втората световна война. След Варшавското въстание районът е сринат до основи, но поляците го реконструират с изключителна точност по картини и архиви. И благодарение на това усилие, днес то е част от списъка на ЮНЕСКО за световно наследство. Това пред вас е паметникът на Варшавското въстание и е посветен на героите от Варшавското въстание. И между другото, роднина на баща ми, който е полуполяк, е участвал в него. Във Варшава има ето тези специални музикални пейки, които са посветени на Фредерик Шопен. И когато натиснеш бутона, пейката пуска отказ от неговата композиция и това прави културата по-достъпна и интересна. Ако ходите във Варшава, задължително посетете тази сладкарница. Това е дворецът на културата и науката във Варшава и е най-високата сграда в Полша, построена през 50-те години като подарък от Съветски съюз. А тези небостъргачи са част от съвременния финансов район на града и символизират бързото икономическо развитие на Полша след края на комунизма. Препоръчвам ви да видите този шопинг център. Това ще направим и ние и след което отиваме към Варсо Тауър. Това е най-високата сграда в Европейския съюз, достига около 310 метра с върха си,
Завършена е през 22 година и служи основно като модерен офис център. Ще се качим догоре и ще имаме възможността да видим панорамните площадки, от които се открива гледка към целия град. Само да кажа, че много хора, предполагам, ще го сравнят с хотел Милениум, обаче няма абсолютно нищо общо. Наистина си заслужава да се качите и да видите, защото гледката е 360 градуса. Безцелно нямаме конкретен план. Ден 2 каза. Ден 2. Днеска ден 2. Абе, Отиваме сега да си купим билети за градския транспорт и тръгваме на околосветско пътешествие с Варшава. ти знаеш ли къде отиваме сега? В музея. Кой музей? Не знам. Космос. Отиваме в музея Космос. И какво ще видим? Ами, сега ще разбереш. Вълнуваш ли се? Да. Добре, ай. Ади, ние изчезнахме. Няма ни. Ти си тука. Няма и вери. А, появи се. Ето те. Появи се. Как става тая работа? Давай. Той да не се фраснеме някъде. А! Това би... Ади, аз малко се побърках. Ади, що си там? Господи! Не изкарвам се на кълите вече. Да. Чакай! Ади, си запаряла! Аз малко почвам вече да се панирам, че няма изход с тука. Така, значи трябва да запазим спокойствие. Ела да излезем вече. А как ще излезем? Аз се обърквам. Чакай, няма ли насам изход? Ела да. Ела тук какво? Чакай, ето намерих. Ела. Ади! Къде бе? Къде аз не знам? Как искам да се Аз не знам къде аз искам вече да изляза. Чай да се. Бутне ме. Всеки път се стряскам от себе си, не ме потряска. Искам. О! Така. О, ето го изхода. Не, това е изхода. Олеле. Това беше ужасяващо преживя. Не беше. Няма беше. Клаустрофобия. Това не е просто парк. Тук има кралска история. Парк Лъженки е създаден като лятна кралска резиденция за Станислав II Август Понятовски. И той е последният крал на Полша. В парка се намира и паметникът на Фредерик Шопен, около който се провеждат концерти. В близост до района е свързана историята на Йозеф Пилсудски. На него американците подаряват луксозен автомобил като знак на уважение към ролята му за независимостта на Полша.
Дворецът Виланов е лятна резиденция, която е построена за Ян III, който е известен с победата си при Виена срещу Османската империя. Лалетата са били считани за луксозни екзотични цветя през 17-18 век. И тази експозиция тук възстановява атмосферата на времето на Ян III. И накрая отиваме да хапнем едни традиционни полски пироги. Препоръчвам това заведение и му давам оценка 9 от 10. И така завършва нашата двудневна екскурзия до Варшава. Надявам се видеото да ви е харесало и не забравяйте да се абонирате за канала ми. Хайде! Оп!